Здравейте, че в това видео отново ще разглеждаме обява и мани готова гремлин, бе. Това съм гаден. Ако беше... Днеска ще гледаме обяви, които вие сте ни изпращали в нашия Discord сервер и ако някой от вас не го е направил, пък иска да ни прати, Discord сервер е специално за това, има си отделен канал обяви, линчето долу в описанието, можете да го направите. Само тук, само сега, с тази ръка, братле, получих някакви блоки в китките. Така, сега, сериозно, ще гледаме обяви в OLX и ще опитаме да не сме сериозни. Както знаете, пичове, Силики Офер са дългосрочен спонсор на нашия канал и благодаря на тях аз мога да си позволя да храня котката, която имам. Само тук, само сега, вие може да получите 25% отстъпка на всички ключове за Windows и Office пакети в техния сайт с промокод SET25. А ако това не ви е достатъчно, можете да се възползвате от промокод SET3 за до 3% отстъпка на всички ключове за игри в техния сайт. Искам да запомните само едно нещо, че когато ви си вземете ключ от Силики Офер, той остава с вас завинаги или докато не се смените дъното, разбира се. Но в случай, че има някакъв проблем, вие имате право на 30 дни връщане без обяснение към CDK Offer. Само пишете на техния сапорт и веднага нещата ще се оправят. Линкове към всичко, за което говорихме, има долу в описанието. Така, колко гледаме сега? Геймърски компютър i3. Въй, тук има някакви мазните работи, брат. Компютър ли гледаме или колко гледаме? Това ли е, който видим. Аз не знам какво. Ма, шиц. Такива работи да имаме. Направо, не мога, брат! Разбираш ли, не мога! Те, какво търсим сега? Ами, това е добре, тога е трудно. Говорим за Варна. Чай сега, бе. Има много голямо... Оф, е Варна, тия. Направо не искам да чувам за тях. Чето не е нещо интересно. Така, пича Антонио от Благоевград продава цял геймърски сетъп. Както гледам... С масата и килима. И с принтера ли? Няма килим, бе, къв килим. Няма бюджет за килим. Естествено. Така, монитор, че работи, глупости, цвички. И тоя монитор ли е към сетъпа? Въй, брат. Бонус! Бонус от Ефтамен! Геймърски компютър AMD Ryzen 5 6212 3600. Така, знаем за какво сте. 388, това първи ли му е писал? Въй, той е писал цените, брат! 388 лева, дайте да видим сега какви са цените, дай ще направим една бърза заверка. Така, код търсихме 3600, нали така? 3600 в момента нов маняк, 392 лева го служи, като сложите отстъпката пада на 370, добре, няма никакъв проблем. Това маняка го дава за 388 лева, значи пич, процесорът от тук се съмнявам да е нов. Arctic Freezer, това маняк е слагал нови цени, брат. Толкова струва ново. Това струва толкова много. Това струва толкова ново. Значи, маняка ви казва колко струва. Кутията също е чисто нова. Видяхме какво продава. Бе 450 евро. Спрова работи глупости. 1070... RTX 1070 е супер ли, брат? Бъй, маняк. Чакай да видя вътре в компютъра снимка имаш да ти отворя главата и зад нещастен. Как мога продаваш така по куцаве, човек? Това ли е компютъра? 1070 супер. 1070 RTX 1070 супер. 8 гигабайта. Ти виж какво става 8 гигабайта RAM за колко ги продава. Колкото за 16 гигабайта. Въй, маняк, надявам се това тук да е по 2, защото ако не е... Маняка, не знам кой е шмъркал, не знам кой какво му е давал да шмърка, ама... Чисто нов, перфектен компютър. Няма заглавие на игра, която не може да подкара на максимум настройки. На тоя монитор, който е 32 херца. Това обява направо, не знам. Ама някак продава и принтера заедно с това. Интересно ли ви, като имате геймърски компютър, този принтер за колко ползвате, ама му става? Ще правите шаблони на Super Mario ли, брат? Според мен, ама някак е фейк. Честно. Надяваме се да е фейк. Ако не е фейк, ходи си прегледай някъде. Честно. Шибата не машива. Вау! Мен, когато охлаждаме ти е по-голямо от двете видеокарти, взете заедно. А тук какво? Е, добре, кутийката, виж, сега кутията е яка, брат. Това ми ще беше някакъв наяден кулер мастър. Да? Май, тъй си мислят, не знам, ще видим след малко. Виж сега, 2 USB 3.0, 2 USB 2.0, SD card reader, reset бутон има, fan off on, fan контролер там за скоростта. Голяма работа е, мен. Дебела работа. Филтри отгоре и отдолу, въй, тоя процесор 85 градуса,
не е много добре, да знаеш. 1500 линия, какво получаваме за 1500 линия, драги дами и господа? Машината е правена най-добрият техник на Hackintosh в България. Chain от Добрич. Така, продавам уникален 3rd Gen Generation Intel. За Intel 3-та генерация ми искаш 1500 линия, ли, маняк! Така, продавам уникален 3rd Gen Generation Intel. Intel, ба, и направо... Чай, ще така неща, ма, айде да не са... Да не сглобявам още Intel Gaming PC направен да работи под Mac OS. Как едновременно имаш Gaming PC, който работи на Mac основа? На Macintosh. Ти си господен брат. OS Big Sur и така наречения Hackintosh. Така, на Hackintosh, братле, ти ще играеш пасианса, разбираш ли? Машината бива оригинален Mac Pro 13 inch Mid 2018, така. Машината ви бие най-бюджетният лаптоп на Mac. Преди години. Преди 3-4 години. Не, да, 3 години. Да, все тая. И се равнява на iMac 27... Той като се равнява... Значи, брат. Виж сега, знаеш какво ще кажа? Ако някой не разбира, нито знае ти какво продаваш, нито какво е по-добро от това да го сравняваш с него. Пък той като разбира, защото знае каква е разликата, очевидно знае, че не е така. Така, маняка, гледам много телевизия. Машината е доста сериозна и може да подкарва всички игри на макс резолюция. Братле, какво значи макс резолюция? Първо аз искам да кажа. Макс резолюция на 4 към 3 екран, който работи на 600 на 800. Това ли е макс резолюцията? Маняк. Максимална резолюция в света. На 12K, маняк, тоя монитор не мога да... Аутпута му на видеокарта не е толкова, разбираш ли? Ти ще му пуснеш само. Той и 4K, мислиш, максималната на тази карта е 8K. Пускаш му 8K. Видео в YouTube и знаеш какво се случва? Крашва ти браузъра, лек. Това се случва. Така, next shit. Дай да видим. Машината е доста сериозно, може да покажа всяка игра на макс резолюция, това го видяхме. Също е подходящ за видео едит. На клипчета правени с Nokia с Fenerch. Final Cut Pro, Adobe Premiere, Photoshop, Lightroom, Sony Vegas. Аз мисля, че е Vegas, нали? Vegas, да. Добре. Машината си я събрах с много желание, но се налага да се разделя с нея, не съм назор и смешните оферти директно ги отблокирам. Директно ги блокирам, извинявам. Направо, брат, ако съзнаеш ти колко си смешен в момента, ще да се блокираш сам в живота, честно ти казвам. Мейнборд, мадърборд, сета, Asus Z77V LX. Така, защо нямаме снимка на нищо, брат, на тоя Hackintosh. Така, 3770K. На тия 4,7 ГГц мога ви кажа, че трябва това, защото маняка сам е показал снимка как развиваш и процесора държи някакви 83 градуса, няма проблем. Около 83 градуса, чилав. Така, Cooler Master Hyper 612 с сменена перка на Corsair H100i 120 мм, така. Asus Strix, къде видя Strix, бе? Тази снимка има две сафирки. Добре, маняка явно... Така, ама същата, 570, колко са 4 гигабайта, опцията да се добавя две такива за още 200 лева. Значи това е, брат, като сандвич, бе. Една филийка, простова филийка, прави две филийки. Ми, не, маняк. Ох, не мога. 32 гигабайта, Hynix, 4 по 8 гигабайта, CL11, добре, ху. Наречем, че рамта те става. Samsung 250 гигабайта, SSD, въй, маля. Corsair 650 W 80 плюс захранване, маля, ужас. Cooler Master Half, кутия, добре. Тук поне кутията я познах, ще чета, бе. Western Digital 2 TB, какво е, не се знае. Wi-Fi, бе, имаш Wi-Fi, брат. Как мога да пропуснеш, че имаш Wi-Fi на тоя уникален компютър, който бие Mac от преди 4 години? Няма какво да стане. DVD, бе, имате DVD! Бе, маняк, можете да си пускате филмчета, бе, лек. Жалко, като затвориха видеотеките. Направо, what the fuck. Идва с инсталиран Mac OS, но не пише, че е оригинален, не виж. Не беше писал с оригинален Mac OS, шага да признае, ама не идва. Ама някъде. Да. Може и с Windows. По-добре с Windows. По-добре с Windows. Относно оверклока на процесора, така, оверклока процесора е делитнат и намазан с Grizzly Liquid Metal, работи на Adaptive Voltage и варира от 1 V до пикове на 1,23 V, при продължителен товар спира до 1,22 В, като температура при рендърване прави 65 до 70 градуса, а в игри не вдига повече от 60-65 при продължително PC стрес тест. Брат, 68 до 90 градуса, това не вдъхва доверие, честно така. В BIOS-а има запаметени настройки и за 4.6 и 4.8, но на 4.8 не го препоръчвам. Охлаждането идва слабичко, най-оптимално според мен е 24.7 на 4.7. Така. Този мощен геймърски и бърз компютър върви с максимален FPS на новите игри и бърз. Точно така, бяга бързо.
от плана, къде ще се появи в него. На Макс 4К. Full HD 4K, брат, на Макс 4К ти си гледал слайдшоу. Overwatch, League of Legends, Overwatch, кура Мянко, брат. League of Legends по-може, Paladins. Пак се съмнява Call of Duty Warzone, брат, Call of Duty Warzone, тоя компютър, като го погледнеш ще краш, не разбереш ли? CSGO може, Counter-Strike. Добре, CSGO не е ли? Counter-Strike, брат, ама едно и 5, не едно и 6, разбереш ли? FIFA 19, PES 19, ох майко, Forza Horizon, World of Tanks, вей на World of Tanks, да, там може да играеш нещо. Fortnite, бате, искам да те видя как го подкарваш на 4K Fortnite на макс с 60 FPS. С максимален FPS. Той затова не е писал колко кадра да бъде, защото максималният FPS, който да извадя толкова, разбереш ли? Това е пати умно написаната обява, честно ебала на маняка, че се е сетил Apex Legends. Apex Legends, брат, пак като я пусиш на 4K и ще гледаш само как компютърът излиза един дим, черен. GTA 5 на 4K, брат, филми си гледал. PUBG, брат, искам да го видя. Подходящ за дистанционно обучение, най-вече за дистанционно обучение. Офис, работа, интернет и гледане на филми. Да, може. Правилно е тестове на гледане на филми, различни тестове на клипчета с различни формати, върви напълно гладко при 8K, 5K, 4K, 2K, Full HD, както и при компресии на ProRes 422. Бах ти имал на това описание, човек, то си направо... Кво значи върви добре? Много добре върви! То сме са му хаквали главата много. Не знам, но пича е лауреат, чакайте, искам да видя какво прави. А той има и други компютри или това е един компютър? А той само Hackintosh ще продава, брат. Вей, той е Intel 5 GHz. Вей, брат, дай да видим. Вей, видеокартата пръска. На тъщата. Песни си на десятка. Тук не е стрикшно, няма значение. Така, снимката е някаква там. Някаква. Това е същата цена за по-слаб процесор. Същото спънато SSD. Същото спънато захранване. Същото спънато описание. Хладилника, боже не. Кутията е различна. Също имате уникална DVD записвачка, брат, защото няма как. Никога не е слаган диск в него. Да, защото дискове нямаш, очевидно. Да, чети. Относно върхов. 1,5 V на процесор ли е, брат? Процесор е делиднат. Е делиден. И намазан. Намазане. Хубаво е намазан. Работи в адаптив Voltage, върви между 1.48, така 1.48 не е добре да се го държите процесора. Това течен метал на 2.6. Не знам, брат! Не знам, брат! Чакай. 10 годишен процесор на 5 ГГц ще е по-зле от нов процесор на 3. Чакай, че... Брат, 5 ГГц си ги виждал на снимка. Или е някакъв мал... Върви на 5.4! Въй, брат! Не мога, чести, чакай! Искам да видя колко е рекорда за Overclock. Не беше това най-горе. А ти нормален ли си световният рекорд на този процесор е 5.3, ти ми кажеш, че колко на 5.4, който стая маняк? И аз пред тия гъби, защото не мога направо. Вие нормален ли сте, човек? Ко ми стая, бе? Бахте от качалките, въй! Ти маняк 5.4 не си ги виждал на снимка как изглеждат този процесор, като го пуснеш на 5.4 маняк и той си ляга да спи сам, разбираш ли? What the fuck? Бах ти на нормалника! Не мога маняка, разбираш ли? Маняка на вода го е клокнал едва на 5.3, разбираш ли? И то за един бенчмарк. What the fuck? What the actual fuck? Не мога. Не, този е легендарен. Този пич. Бъй... Аз съм синесан. Не мога. Бъх! Ти... Не мога, човек, разбираш ли? Къде ги намирате тия, бе? Бъх, ужас! Бъх, не мога! В България има рекордиони. Не, тука... Гроздан по принцип разбира рекорда на най-висок резултат на 3D Mark с 6800 XT. Нали? Обаче той си говореше с Билдзоид. Билдзоид, ако не знаете кой е Билдзоид, нали, образовете се и тогава сравнете пак. Но тогава ще си говори с Билдзоид как да чупят биоса. И с къстъм биос на картата успя да бие рекорда. И вече съответно не е на върха, защото друго би, но... What the fuck? Маняк! Не,
не мога, в смисъл. Има хора с проблеми. Ама ти маняц. Клопенето си го играеш с биоса. Това няма нищо общо с как не беше. Освен ако системата не стане стабилна. Не знам, аз лично никога не съм ползвал Mac. Нямам намерение да ползвам Mac, докато ми платят. И не знам. И честно да ви кажа, не искам да знам, защото явно се изпростява и с тази като и тоя. Лето бие рекорди без да ги бие, разбирате. Това видео стана много емоционално накрая, но благодаря, че бяхте с мен, пичове, благодаря, че гледахте това видео. Ако то ви е харесало, може да давате един лайк, ако не може да давате един дислайк, ще очаквам вашите коментари долу за този маняк. Искам да знам, вие били ли сте рекордите, човек? Световните рекорди били ли сте ги? Що не сте в класациите, къде сте ги били? Също така, може да се джойните към нашите социални мрежи, Instagram, Discord, най-вече Discord, където може да ми пращате такива обяви, както ви показах в началото на видеото. Може да оставите ваш коментар долу, може да се абонирате за канала с камбанката, да не спускате следващите такива лауреати, които отново са непратени от вас. И май беше всичко. Благодаря, че гледахте, пичове, аз бях Ванка от Цветаплан. Чао, чао! Пак останах без глас, бързо си ме пия.